Приказка «Щуреца и звездният концерт». В една вълшебна гора, сред зелените треви и цветя, живееше весел щурец на име Щурко. Щурко беше известен с прекрасната си музика, която свиреше на своята малка цигулка. Когато нощта падаше и звездите започваха да блестят, той излизаше на поляната и изпълняваше своите мелодии за всички горски обитатели. Една вечер, докато свиреше под звездното небе, при него дойде стара сова. «Щурко, защо свириш всяка вечер?» попита совата. «За да нося радост на приятелите си и да им показвам красотата на нощта», отвърна щурецът. Совата кимна одобрително и му разказа за древна легенда. Казват, че най-красивата мелодия може да събуди звездния концерт, магически момент, в който звездите започват да пеят заедно. Но само истински чисто сърце може да го постигне. Щурко беше заинтригуван и реши да опита. Цяла нощ свири най-прекрасните си мелодии. Първо се събраха светулките, после зайчета и таралежи, а накрая и всички животни в гората. Но звездният концерт така и не започна. Тогава Щурко си спомни думите на совата: нужно е чисто сърце и искрено желание да дариш радост. Той затвори очи и за последен път засвири, мислейки за своите приятели и за красотата на природата. Внезапно небето засия. Звездите започнаха да танцуват, а музиката им изпълни нощта с вълшебство. Гората оживя от песента на звездите. Животните ликуваха, а Щурко разбра, че най-важната магия е тази, която идва от сърцето. От тогава всяка вечер в гората звучи песента на звездния концерт, а Щурко е щастлив, че може да носи радост на всички.